блестят като твоите две очи. Мислите ми все към теб летят. Виделите знак ще спрат моите сълзи. И когато две сърца в едно затопят, нека да се стеят нашите души. Отново пак съвете, за теб живея аз. Знай любовта, пролета на този живот е, дано е вечна за нас. Обичай ме и аз ще те обичам до последния и цял живот на тебе аз обичам. Ти си всичко за... Това за мен са Риков и цялата компания и за младоженците поздрави. И хиляди слънцата се светят на този свят. Моята усмивка ще ги затъмни. И всички диаманти злата да заблестят. Няма да блестят като твоите две очи. Жени, дами, иначе казано, момичката, които са навършили поне колкото на днешно време, аре 12 години. И аре 12. Скъпи дами, моля, строй се, преброй се, не дава снега, защото всеки момент очаквам и булката да хвърли сабения букет. А днешно време става, нали съм модерни. Отново апелирам към всички онези неомъжени девойки. Момичета, какво да ви кажа, човек и добре да живее, трябва да се ожени или да се омъжи рано или късно. Дайте поне да разбереме, кои ще са първите, нали? Бубе, я така булката хубаво да го гледа, да не би някой да се скрива под масата. Това ли са? Значи, момичета, след малко булката се обръща с гръб към вас. Вие се посъберете малко по-в купчинка и се поразбъркате или там, не знам. Само трябва да се изясним едно нещо, без побоища с столове, маси и така нататък, трябва да има ферплей, всичко трябва да е честно. Айде, сега булката обръща се с гръб към момичета. Готови ли сте адреналинките? Готови ли са? Нещо не ми изглеждате много накъсани така. Когато булката прецени, ние не даваме зор, а вие ще си чакате и си танцувате и ще бъде хубава песен. Значи на това му се вика лайф фокус. Момичета,
Честно да ви кажа, не знам какво се случи току-що, но май букетът е малко по-специален, отколкото си мислехме. Какво да ви кажа, другата седмица аз съм хитрите наведнъж не мога да ви омъживе. Ама тук, айде, близката една година най-нова, нали? Момчета, вие още преди ви събереме, започнаха там пазарлъците и така нататък. Айде сега, и аз всички ергени тук на тази игра, пиенето няма да избяга, не се бъде сега. Няма избягане. Сега, момчета, за вас вече боя позволен, това е ясно. Да. Ако може само да асистираме на булката и на младоженеца, ако бъде по-удобно с стол. Айде на столче някой. Сега, обаче, трябва да си изясним нещо само набързо. Младоженеца, приятелю, колко ще правиш там отдолу си е лично твой проблем. Само гледай, само жертвирай. Добре. Нали? Съвсем да не се обадят. Ама че има още малки деца и така. Имаш на разположение няколко минути, агитката на младоженеца, готови ли сме? Айде малко по-така. 3, 4, айде! Само жертвира, Това човек направо ме застреля тук. Толкова бързо се справи човека. То си личеше чак от Сливен, че работи в свои води. Той е тренирана работа, аз знам. Тоджеда, аз се сбутайте малко. Трябва да има кълбълк, нали знаете? Когато прецениш, приятел, имате на заради кой ще е капитанчето на отбора, иначе казано, кой ще е следващия предсакан. И аз съм така, нема страшно. Да видим, така. Приятел, аз само честно ти кажа, не знам дали ти кажа честито, дали моите съболезнования. Каквото си прецениш, такова не знам. Важното е, че си капитан на отбора, е така да го носиш до края на днешния празник. Жертвера. Няма голямо. Най-щастливия пожар и в единствени, що ми спаси, ще се прероди в нежност и в красота, дългосни лети, думите си. И без други нека винаги
най-щастливия пожар и в един светлин, щом ми сме били, ще се преродим в вечност и в красота. Всъщност дойде и най-сладкия, според мен най-интересният момент от днешния празник. Очакваме нас и всеки момент да се появи и славната торта. Красива славена торта вече и на дансинга. Затова се отговоря всички тези гости, които са по-любопитни. Нека да забоят така по-наблизо, да видят точно какво ще се случи. Продължените са обещали, че ще има интересни моменти тук вече. Скъпо младо семейство, от тук нататък какво трябва да направите? Трябва да докажете и своята загриженост един към друг, именно като се захраните с къщите от славената торта, за което двамата заедно хващате уреда, инструмента, с който ще отрежете едно парченце, което си е лично и само за вас. Двамата заедно обаче, без да се бързи, да се внимава с ножа. Естествено, сами може да се изберете откъде да си отрежете парченцето, най-отгоре, най-долу или по средата, важното да е по-голямо, за да стигне и за двамата. Аз тук очаквах от... Как беше? От агитката на булката и на младоженеца малко подкрепа и за двамата. Няма ли има аплодисменти за младоженците? Айде! По-силно, по-силно! Като грижливо го поставим парченцето в чинийка. От тук нататък, приятели, всичко, което ще направите, ще трябва да го направите без помощта на прибори, защото не стигат за гостите и за вас няма. Айде, даваме думата първо на булката, като една истинска бъдеща съпруга. Гери има и преди, че след малко младоженеца ще си го връща. Така. Мисля, че наистина младоженците си заслужиха една висококалорична целувка. Тук куме вече може да кажем сладко. От тук нататък, скъпо младо семейство, очаквам от вас да ви извикаме тук на дансинга такива двойки, които вие предполагате, че близко бъдеще ще застанат на вашето място, именно под венчилото. Гаджета, годеници, може би. Я не се подсказва тук. Ето. Ето на това се казва кум, с чисто сърце вече го казвам.
Леле! Обаче кому продължава да си, как да го кажа, да си налага комата с тортата и това си е, нищо, че по принцип и тя трябваше да... Кой как зора, яй. Значи, заслужихте си сладкото, куме. Ще викаме ли сладко за кума и за комата? Айде, и за вас една висококалорична целувка. Очакваме от младожениците следваща двойка. Това ли са двойките? Така. Приятели, подготвили си ми едно парче. Не торта си имате. Една песичка си подготвили. Младожениците, готови ли сме? Това ли са двойките, сигурни ли сте? Готови ли сте ги? Ами, кой каквото направи, не знам. Ето тук малко по-надолу в ляво авторивката, след това се оправим. Аз виждам, че от сега започнаха пазарлъците, внимавай грима, внимавай такова, ами, каквото е такова. Айде, 3, 4. Значи условието е, че не трябва да остане въобще нищо в филийката. Нашия приятел от Гърция, на вниманието, приятелю не се чупи чинията сега, да знаеш. Че тук по принцип аз мисля, че идеята не беше така кой ще е пръв, а кой ще е най-много намазан. Май нещо такова ми споменаха младоженците. Скъпи младоженци, аз не мога да преценя кой най-много намазан, защото кума според мен печели първа награда, но сега говорим тук за... не знам... Кои според вас си заслужиха наистина аплодисментите сега? Абсолютно всички, ама можем да отличим Светли. Митко, Манов беше много бърз. Като гледам и Данчо, добре се справи с чинията накрая. Станиле, хайде. Голям човек си. Хубав мустак имаш, от ванила. Ма това не си е ти! Скъпи младоженци, аз мисля, че трябва да има сега едно хубаво такова горчиво за всички двойки, които намазаха от сладената торта преди останалите. Да ви бъде честитки на нас, разбира се. Горчиво за всички вас, момичета и момчета, най-вече обръщам внимание на младежите и ергените. Пичове, това ще ви излезе пред носа, така ми е ясно. Сигурен съм. Продължаваме от тук нататък с музикални поздрави отново. Така, за младото семейство и най-вече за двойките, които намазаха от сладената. Здраве,
Приятели, между другото, ние на това му викаме кючек, ама по-американски. Сега е тая отдолу, ще ви къса продължаваме нещо. Малко изварете, разбира се, използвали и задавате да за на сега. Както се каза, и да бъдем всички стари пушки, но специално. Заванката кавариста. Yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Пожелаеш ли сега нещо и обещаваме всички ние, че ще се сбъдне в най-скоро време от младоженците. Поздрави за теб и благодарност и разбира се, че уважи техния празник на твоя празник. Ето така продължаваме с поздрави от булката специално. Едно тайчево хърсе пази професионалистските поздрави. Всичко право ти показвам, ти кажи сама дали ме искаш. Сватове ще ти проводя, снегове и буйни кани, да те вдигнат или да те докара. Бели облаци ще взема, без тобой сняг ще те отбия. Моя ще се удави ме твоите очи, удуши ме с твоите коси, с усти сега ме влюби. Нека ме боли, нека ме боли, слушай песента ми се смей. Може сме пътни, до край ме разпилей. И нека боли. Само тази болка още ми подсказва, че съм още жив и чакал те. Хайде накажи ме, хайде нарани ме, хайде изгори ме, нека ме боли. Хайде накажи ме, хайде нарани ме, хайде изгори ме, нека ме боли. Ние сме лошите в страшния пил, край пожела си съдбата. Мъжки момчета сме стари сами, лоши ще бъдем до край. Черните ни дрехи крият от вас, колко са тени душите ни. Изпратете ни без плач, момичета, без сълзи, забравете даже нашите имена. Копелета газни бяхме всичките, но един ала така ни обичат ти.
гледали, че комата Радал се изразява с всички, защото като женец се подготвя малко изненада. Специално за комата, това не е даже от старите касетки и от грамофонните мочи. От младоженеца за комата е така.
грозен видеооператор, по-рашески казва от камеристата специално от банката. Miliones
zakona mama da je basam Čuži buke kapore Ja zubiri Evo već sam tere bar sam Na zakona mama da je Hvanak sto šarana Jedna gora manana 300 etri karakude Mnogo palamute Hvanak sto šarana Jedna gora manana 300 etri karakude Mnogo palamute Ilo već sam ili basam Na zakona mama da je basam Čuži buke kapore Ja zubiri Ilo već sam ili basam Na zakona mama da je basam Čuži buke kapore Ja zubiri
ви, отново за младото семейство, много специално. Отново ни желая, разбира се, дълги и щастлив семейен живот, поздравен поздрав, нека да бъде естествено от екипа на ресторанта. От Видео Неолит, он за вие, значи Виги Берател и от нашата желателна фотографка.